поди в своя път спрямо качеството на съперниците. Шопов с изненадващо изпълнение. Спасяване на Бернат. Добре подготвен Ханс Кристиан Бернат и Ивелин Попов се отдръпна от стената. Тибо Вион. Центриране към Марселино Кариасо. 1-0 за ЦСКА. И изненадващ голмайстор, поне по начина, по който идва попадението на Марселино Кариасо. Той е позицията на Йоанис Питас. Когато Йоанис Питас излезе от наказателното поле, това малко или много обърква съперника. Зона, която беше атакувана от Марселино Кариасо, който образно казано тук за секунд. Файтон. Хубаво изглежда центрирането. Бернат с една ръка. Илян Илиев. Добре финтира съперник, след което стреля и още едно добро спасяване на Бернат. Удари от Файтон, който е неточен. Изобилие от възможности пред вратата на Ханс Кристиан Бернат, който обаче е един от най-добре подготвените вратари в ФБ Лига. Способен е на множество. Ще прилича ли това домакинство на Дугос Локомотив Пловдив? Йоанис Питас срещу Йонас там. Питас! Спасяване на Бернат. Само да го надиграя чисто физически. Е способен тук да смени посоката с пета, да стреля с левия крак. Удара не е чак толкова. Янис Карабельов е преодолян. Поне с подаването. След това застава срещу Файтон. Файтон обаче е силен на дрибъл и намира Шопов! Гол! 2-0. Няма да има радост от Станислав Шопов. Той носи Ботев Пловдив в сърцето си и се разписва иронично. Зарадва тези на армейците. Още едно великолепно на... Ясно, че през лятото ЦСКА ще прави селекция. Въпрос е дали тук Фьодор Лопухов ще лови топката, изпратена от Ивелин Попов. Добре за Кариасо, който отново е в предни позиции. Пас за Питас, който иска да успа и я получава. Стигна достатъчно бързо до топката Йоанис Питас, за да играе с нея преди Ханс Кристиан Бернат. Оттам нататък всичко е преценка на съдията. От двубоя с Черноморена сам. Питас срещу Бернат. Йоанис Питас! Гол! 3-0 за червените. 58 минута. Йоанис Питас е точен с петия си шампионат. За кипърския централен нападател на червените е много важен. Ивелин Попов към Вини Триболе. Удар с глава на Триболе и Балоянис. Удар на Балоянис. Спасяване на Лопухов. След което още един шанс за Ботев Пловдив. И още едно спасяване на Фьодор Лопухов. Да, факт е, че първоначалното спасяване на Фьодор Лопухов остави допълнителна възможност за опасност, но пък ударът беше много силен. Не е чак толкова лесно сам да си играл като футболист, все пак отстраняване на силен тим като Марибор. Никола Илиев. Стреля Никола Илиев, още едно спасяване на Фьодор Лопухов.